Проведе се онлайн среща, посветена на управлението на риска в земеделието и повишаването на културата на безопасност сред заетите в земеделието. Участва агрокомисар Янош Войчеховски и председателят на политическа партия Обединени земеделци Петя Ставрева. Сега е моментът, в който се дискутира промяната на общата селскостопанска политика и въвеждането на новата ОСП, която ще се прилага до 2027 година. Ние поставяме акцент върху безопасността на фермерите и на селскостопанските работници, които са ангажирани с земеделско производство. Едно от основните предложения, които правим, е свързано с създаване на европейска мрежа и организация, я наричаме, която да бъде свързана с оценка на риска в земеделието, с конкретни мерки, свързани с обучение на ангажираните с земеделско производство, за боравене с било земеделска техника, било с пестициди, защото това, което се случва през последните години, инцидентите, които се случват, показват, че има нужда в тази посока да бъдат положени усилия. Еврокомисарят Войчеховски изрази силен интерес към нашите предложения, каза ни, че ще ги дискутира с неговите колеги и че за Европейската комисия и за него е приоритет безопасността на ангажираните в земеделско производство.